вече се оказва, че някакъв, не мога да го нарека по друг начин, дебил, с празна бутилка счупва новия часовник, който тогава е монтиран, градския часовник. Европейски, така наречен часовник, да сме като в Европа. И горе-долу се казвам, това сме европейците вече, а не е новите. Много тъжно, доктор Биячев, че вие сте написали тази кратка историйка, провокиран от влизането ни в Европейския съюз, толкова години минаха от тогава. Не е ли тъжно, че и днес като вървиш, може да ти падне отпадък на главата, можеш да потънеш шахта, да се пребиеш? Не е ли много тъжно? Това не е само тъжно, то е трагично. Да. Така би го окачествил. Много години минаха, за съжаление. Да. Не се променят нещата. Тук съвсем излизам вече от повода за разговора ни, но като се ориентираме към финал така, и разбира се, разчитам и на много бъдещи разговори, по един коментар от ваша страна, става ли все по-тъжен българския хумор? И, примерно, къде е причината за това, Станиславе? Защо си оставаме все така тъжни, изолирани, маргинални, не успяващи да влезем в Европа истински? В исторически план, ако се погледне литературната история, ще се види някак, че фелетонът е по-добре развит, отколкото хумористичния разказ, където имаме чисто хумор. Да, просто, дай да направим тази разлика. Защото, каква е разликата чисто литература между фелетон и хумористичен пак, разказ? Нека все пак не изземвам функциите на... С две думи, защото специали... пък аз, например, на доцент, на доцент по журналистика. Не съм не такъв. С две думи. Да, но мога да кажа, че той фелетоно е отговор на злободневното по смешен начин. Ага. Това, тоест, това, което правите на вашата страница. Това, което се случва. Да. И за това може би хумор така, хумора на Чудомир така рязко се открои, когато се появи, защото той създаде един нови модели, вече абсолютно. Не на фелетон. Като революция беше. Не на фелетон, а на хумористичен разказ. Да. Той хумора е осъден да бъде тъжен по принцип, но в България винаги ще бъде тъжен. Съжалявам, че... Но не считам, че това е чак толкова лошо. Фестивалът за хумористична и истерична песен Златния кос, в който редовно участвам, всъщност е един тъжно весел фестивал. Да, и добър пример именно за този вид хумор, който е у нас. И всъщност там комичното е... То не преобладава. Преобладава тъгата, която понякога се усмихва. Това е една усмихваща се тъга, този фестивал. И може би затова е толкова различен, и може би затова толкова ми харесва да участвам в него с свои текстове. Ако нещо в момента се случва в българския литературен живот, в положителна насока, като цяло то се случва не защото съществува подходящата законова и прочие макрорамка за това, съжалявам, че трябва да го кажа, то съществува не поради, то се случва хубавото не благодарение на обективни условия, а на субективни такива, на субективен фактор. Да, тоест не благодарение на управляващите и на държавата, дори, а на отделния българин. Дори този конкурс, който е уж формалния повод да си кажем всички тия неща, ти виждаш как се отластахме от темата и започнахме да говорим въобще. Няма що се фиксираме наистина само върху моята личност, тя е една от многото. Дори той съществува благодарение и има действително такава обективност и такова вече влияние, защото 10 години, това е 10-то му издание, именно благодарение на субективния фактор на хората, които участват в журито. Защото става дума за Евтим Евтимов, става дума за Романьола Мирослава, става дума за Благовеста Касабова. Разберете ли, това са хора с критерии, които са надмогнали всякаква суета и умеят да се радват на доброто, на зрънцето в плявата, когато го зърнат. Нещо, което малко българи умеем, може би все по-малко, към заключителни думи към доктор Биячев, тъжен ли е българския хумор и така умеем ли, ето тръгвайки от Станислав, българин умее ли да се зарадва на успеха на другия? Мисля, че не, за съжаление. Аз да, задавам малко отговор. Именно отговор, за съжаление, защото
хумор, който се основава на злорадство, това не е хумор. Това е нещо много по-лоша форма на така наречена веселост. И може би по-скоро форма на съвсем други емоции. Именно, точно, и отношения. Така че, ако вземем един Чудомир, който за мен е бил фетиш от детските ми години, защото съм расъл в неговия район, покрай Казълнък, аз и до днес мисля, че зная наизуст почти всичките му разкази. При него има едно преплитане на това, което ви казахте, на това, което е наистина смешното, с това, което, за съжаление, не е чак толкова смешно. И трябва да ни натъжава, като равносметка за себе си. Много, много великолепно го умее този човек. И жалко за личният му край. Нали? Да, жалко за личния му край. Да. И жалко за хората, които не са го чели, бих искала да добавя. Та да кажем, че непременно всеки българин трябва да прочете Чудомир. Да, но като всеки силен човек, извинявай, че те прекъснах, но мисля, че е уместно. Той успява се надсмее над себе си. Когато заболява от рак, пише в дневника си: ако знаех, че така ще стане на стари години да развъждам раци, нали, се занимава с развъждане на раци. Тоест, той дори в този трагичен момент намира сили да се надсмее над себе си. Да, това е уникална е силата на гениалния човек. И към доцент Касъров, също към заключителни думи по отношение на комичното, на хумора, на българския хумор, на това по какъв начин според вас, да речем така, да го направим като препратка към бъдещето, ще се развива българското хумористично творчество? Аз съм съгласен с съмнението на моите колеги, че малко е тъжен българския хумор, обаче забелязвам от известно време промени в нашето развитие на българите, горе-долу, както казва Европейския съюз. Тези промени се заразяват главно в големите глоби, които почнаха да налагат за всякакви нарушения, и вече виждат, че почват да спират на червените светофари. Нали? Дава резултат. На зебрите дават, като глобят една солидна глоба и му вземат и кличката. Българина знае да спазва правилата, само когато му прегнат в джоба. Да. И това също е достойно за да вземе място в нашия български хумор, защото не ли ударят по главата, ние си уричаме какво си знаем. По български и по балкански. А това не е ли вид пък отмъщение към системата? Нали, Андрешко пак, който много хора му се възхищават, лично аз не, но... Да, защото не ми се иска да продължаваме да бъдем андрешковци, бедни, злобни, отмъстителни и така надребно да си отмъщаваме на системата. За жалост, все още някой счита, че е геройство да не си платиш данъците или пък да излъжиш по някакъв начин държавата. Обаче държавата какво е? Това е нещо банално, ще кажа, че държавата това сме ние. И ако ние лъжим държавата, да лъжим себе си в край на краищата. Докато не живеем тази андрешковщина у нас, докато не живеем тази наша балканска настройка, която имаме, може би, по наследство от предците ни. От какво ли не е наистина, няма да влезем в Европа истински. Ще бъдем периферията на Европа и ще бъдем една база за отрицателен пример. Напълно съм съгласна с това и нека завършим с тези думи, защото в тях, колкото и самокритика да има и самоирония, има и някакъв оптимизъм. Тоест, трябва да знаем кое трябва да преодолеем в себе си. Да преодолеем в себе си, за да продължим напред по-добри, по-истински. Това е всъщност идеята на тези момчета от клуб Морските рележи, които ми гостуваха тази сутрин, на писателите сатирици от Бургас, с много награди литературни са и тримата с един богато творчество зад гърба си, достойни да бъдат уважавани за това от всички нас, на които наистина могат да дадат повече знания за себе си и повече оптимизъм за бъдещето. Благодаря на Станислав Марашки, доктор Стойчо Биячев и доцент Милчо Касъров, че бяха гости в студиото на Добро утро, Бургас. Благодаря ви.
Това е Добро утро, Бургас, сутрешния блок на канал 0 в понеделник. Датата е 4 юни в началото на работната седмица. Да ви запозная какво ще се случи днес в Бургас. Бургаския природонаучен музей започва програма за екологично обучение. Това съобщават от Регионалния исторически музей в Бургас. С тази програма за екологично обучение под наслов «Приключения в музея» вече ви запознахме миналата седмица. Тук в студиото бе директорът на Природонаучния музей. Запознати сте с подробности как ще протече програмата. Записването обаче вече приключи и няма повече места за тази година. Наистина изключително атрактивна програма, която се радва на огромен интерес страна на бургазлии. Програмата е безплатна и се финансира по проект Природонаучния музей в помощ на екологичното образование на Регионалния исторически музей и Фондация Америка за България. От понеделник днес до петък, от 10:30 сутринта до 17 часа, децата ще се запознават с колекциите на музея, ще участват в забавни, логични и творчески игри с възможности за индивидуални и групови изяви, съобщават от музея. Програмата, която е разработена от екипа, използва нестандартни методи за обучение, за поднасяне на информацията, които провокират детското любопитство и въображение, както и стимулират желанието за състезание, казва уредника Светла Долъкчиева. Всеки един ден и конкретно в петък пък ще бъде награждаван най-изявения участник. В края на приключението в музея всяко дете получава грамота, а най-успешно представилия се ученик голяма награда. 40 деца, разделени в 4 групи, ще могат да се впуснат в лятната музейна авантюра, наречена приключение в музея. Постепенно се засилва трафика в Бургас, добри са условията за шофиране, нощта е преминала спокойно, един преглед на ситуацията от агенция Фокус. Това е по-интересното за Бургас през до този час на деня, през днешния ден, понеделник 4 юни, разбира се, още новини. Очаквайте в емисиите новини на канал 0. Първата е точно в 12. Разделяме се в сутрешния блок. Бъдете с нас и утре в 8, когато гост водещ предаването ще бъде обществения посредник Таню Атанасов. С него ще си говорим за изключително актуалната тема в момента, за техническата паспортизация на сградите и за това доколко те отговарят на земетръсна устойчивост, доколко добре са пригодени и до каква степен техническата паспортизация ще актуализира този процес и ще отговори на съвременните изисквания за устойчивост срещу земетресения на сградите, било по-старо или по-ново строителство. Какво е състоянието в Бургас след поредното земетресение, което сполетя България и снощи? Бъдете с нас и утре. Довиждане!